въжетата за катерене биват полустатични и динамични. Като може да допуснем, че полустатичните въжета се използват само за горна осигуровка. При всички видове катерене задължително, особено при долната осигуровка, се използват динамичните въжета. Те от своя страна имат няколко показателя, по които ние може да си изберем да си купим въже и точно с каква цел ще го ползваме. За спортното катерене, понеже достъпът до скалите и до залите в урбанизирана среда е доста по-лесен и доста по-кратък, понеже теглото не е решаващ фактор при избора на нашата екипировка, може да си изберем малко по-дебело въже, около 10 мм, защото неговите показатели по здравина и броят на паданията, които са от съществено значение за изборът ни на въже за спортно катерене, са в най-високата горна граница. Друг показател, по който ние трябва да си изберем въжето, е неговият стандарт, според който се използва стандарт единица, който се използва за спортно катерене и за водене на долно въже с едно въже. Бива още така двоен стандарт, една втора, т.е. ние се катерим с две въжета, като едното го закачаме в едните карабинери, другото в другите, т.е. се използва този стандарт само в алпинизма. И третият стандарт, който съществува в въжетата, е така наречен близначен стандарт. Тогава двете въжета, ние се катерим с две въжета, се закачат в единият карабинер на примката и по този начин катерачите правят своето изкачване. Този стандарт също се използва само в алпинизма. Тишо, може ли да ми кажеш какво е стандарт на брой падания и защо е важно? Да, това е много точен въпрос. Това е най-големият показател, по който ние трябва да си изберем въже за спортно катерене. И този стандарт показва на определена дължина паданията, на което ще се скъса въжето. Тоест, стандарта, за да се продава това въже за спортно катерене, трябва да издържи минимум 5 падания на една и съща дължина преди да се скъса. Аз те съветвам, когато си купуваш въже, да гониш този показател, броят на паданията да е малко по-висок. В случая това въже издържа 9 такива падания на едно и също място преди да се скъса. А важно ли е годините на производство да гледаме на даден продукт или... 10 години е експлоатационният срок на въжето. Ако вашето въже е по-старо от 10 години, трябва да се бракува. На етикетът е написано кога е произведено въжето и вие трябва да следите този показател. И след като изтече определените срок, да си вземете ново. Какви други характеристики е важно да следим при избора на въже? Всички показатели за здравината на въжето и не само са написани на неговия етикет и всички специални технологии, с които то е направено, също са изобразени. Но най-важното, което трябва да съобразите, е за какво вие ще го използвате. Ако ще го използвате само и специално за спортно катерене, бих си избрал да ползвам по-дебело въже с по-големи характеристики на броят на падания. Ако ще ходя да работя като планински водач, ще си избера въжето Swift Pro, защото неговата броня е направена от арамидни нишки, които са изключително устойчиви на протриване през остър ръб.